Добър вечер на всички и добро утро за тези, които може би ни слушат отвъд океана и ни гледат в същото време. Надявам се, че всичко е наред с превода. За мен е изключително удоволствие, че тази вечер Sirma Group Holding са наши домакини и се съгласиха на едно такова новаторско събитие за българския капиталов пазар. Те откликнаха на поканата на Елана Трейдинг да направят първата си среща с инвеститорите онлайн. Нещо, което ние лично се надяваме повече български компании да правят и да стане традиция. Тази вечер те ще ни кажат няколко думи за това какво се е случило през третото тримесечие с компанията, както и какво се е случило след IPO-то на компанията. Така че те са дебютанти, най-новата публична компания на българска фондова борса и първи, които да покажат как корпоративното управление в България може да стане по-добро и да работи в по-лесна комуникация между инвеститорите и компаниите. Давам думата на директора за връзка с инвеститорите на компанията Стефан Киряков, който направи всичко възможно тази вечер да можем да се чуваме и да се виждаме. Стефчо. Благодаря ти. Добър вечер на всички. Благодаря за интереса за нашия вебинар. Използвам възможността да благодаря на Елана, менеджера на нашата емисия за успеха на това IPO. Ще представя нашия изпълнителен директор господин Цветан Алексиев и нашия финансов директор госпожа Радка Пенева. Предвидели сме за презентацията около 1 час, като около 40 минути ще ви представим отново групата, компаниите, интересните неща, които се случват в тях, резултатите от IPO-то като малко по-големи детайли, след което ще ви представим, разбира се, основната информация, която е 9-месечието на 2015 година на консолидирано ниво, по-интересните неща, които се случват като проекти. И след това ще имаме възможността да отговорим на вашите въпроси. Както сте забелязали в поканите, имате възможност да ги задавате или по скайп, или на мейла. Аз ще имам ангажимента да ги предам на колегите и да ги адресираме. Ако случайно нещо стане неотговорено, ще имам възможност да ви отговорим след това лично на всеки от вас. Сега давам думата на господин Цветан Алексиев, за да продължи с презентацията. В тази презентация ще спомена първо няколко ключови факти за компанията, какви сме ние, каква е холдинг структурата, кои са ключовите ни компании, какви бяха резултатите от IPO-то, каква е нашата shareholding структура текуща, какви са консолидираните резултати за Q3 на 2015 и изобщо какво се случва преди и след IPO-то в тази година, която вече отива към края си. В момента Sirma Group Holding е най-голямата българска IT група с повече вече от 23 години история. Започнахме компанията като малка бутикова компания, основана от няколко приятели от университета, която искаше да се занимава с проекти, свързани с изкуствен интелект. Действително първите проекти на компанията бяха в тази област, после в продължение на годините се раждаха нови идеи за нови различни бизнеси и в момента ние сме това, което сме, най-голямата българска група от IT компании. Се гордеем с нашите постижения, с нашите клиенти, измежду които са наистина огромни световни компании. В момента в Sirma Group влизат 11 дъщерни компании, 3 joint venture, консорциуми. Ключовите компании в Sirma Group са Sirma Solutions, Ontotex, Thankview, Sirma Business Consulting, Sirma ITT, Daticom, Sirma ISG. Ще кажа по няколко думи за всяка от компаниите. Sirma Solutions е един от най-големите системни интегратори в България. Ние изпълняваме сложни проекти в България и в региона, както за частни клиенти, така и по програмите за изграждане на електронно правителство на българската държава.
Работим и по различни консултантски проекти за клиенти в чужбина, предимно на северноамериканския пазар, където Sirma Solutions има своя дъщерна компания, която се казва Sirma USA и оперира също така и под името Panaton Software. OntoText е една от най-интересните компании в групата. Това е компания, която съхрани първоначалната идея на Sirma и работи в областта на изкуствения интелект и по-специално се занимава с семантични технологии. OntoText е сред най-известните доставчици на технологии в тази област, в семантиката, която е една от най-горещите софтуерни области в момента. Основният продукт на OntoText, GraphDB, е най-бързата граф база в света, по-точно в класа Triple Store бази данни. Сред клиентите на OntoText са големи компании като BBC, Financial Times, Euromoney, AstraZeneca и така нататък. Друга компания от групата, Engview Systems, разработва CAD/CAM системи за индустрията по производство на опаковки, както и софтуер свързан с видеоизмервания. Продуктите на Engview се продават в повече от 40 държави по света. Компанията държи втори пазарен дял в света в областта на софтуер за индустрията по производство на опаковки, който въпреки, че е малък пазар, това е голямо за нас постижение. Sirma Business Consulting е една от няколкото компании в групата, финтек компании в групата, компании, които работят в областта на финансовите технологии. Sirma Business Consulting има както собствени продукти за банки, така и имплементатор на Core банковата система FlexCube на Oracle. Клиенти на Sirma Business Consulting са повече от половината български банки, много банки на Балканите, много силен за нас пазар е Карибския басейн, както и страни в Западна и Северна Европа. Sirma ITT е компания, която разработва собствена технология, която е свързана с софтуер, който позволява по-добра колаборация между екипи и отдели в една компания, осигурява поддръжката на бизнес процесите, поддръжката на документооборота и така нататък. Ключовата технология на Sirma ITT е една платформа, която е за интелигентна или семантична интеграция между различните области, в които работи всяка една компания. Sirma ITT използва технологията на OntoText, за да осигури максимално гъвкаво управление на всичките процеси в една компания. Daticom е компания, която е Data Center. Daticom в момента в България предлага най-технологичните, най-добре изградените и най-технологични клауд услуги. В Daticom също се гордеем с големите международни клиенти, които използват нашите услуги. Sirma ISG е компания, която работи в областта на
софтуер за застрахователните брокери и държим лидерска позиция на пазара в България. Всички наши компании имат своите постижения. Повечето от компаниите ни отбелязват двуцифрени числа на ръст няколко последователни години. Разбира се, ние работим в една много конкурентна среда, където си имаме своите конкуренти. Някои от тях са големи международни компании, като например конкуренти на Ontotek са компании като IBM, Oracle, MarkLogic и така нататък. В Sirma Solutions конкуренти са ни други големи системни интегратори, които работят на българския и на пазарите в на Балканския полуостров, както и компании, които предоставят софтуерни услуги на пазарите на северноамериканския пазар. Sirma Business Consulting пък се конкурира с големи европейски компании като ASECO и с консултантски компании от голямата четворка, които работят в областта на имплементация на разработване на големи продукти в банковата сфера и така нататък. Въпреки голямата конкуренция, ние сме много мотивирани, всяка от компаниите ни е много мотивирана да се развива и да върви напред. През 2015 година, през октомври месец, ние направихме успешно IPO на българската стокова борса, българската фондова борса, извинявайте. Това беше най-голямото IPO от 8 години насам, когато поради кризата, която беше финансовата криза, световната криза и така нататък, борсата беше доста слабо се представяше през годините. Общо взето, когато говорих и с колеги, и с хора от индустрията, някои приемаха с недоверие идеята, че ще направим успешно IPO, но ние успяхме, както успяваме и с всички IT проекти, с които се захващаме. Капиталът, който събрахме от публичното предлагане, беше 11,43 милиона български лева. Цената на акции, която постигнахме е лев и 20 стотинки, имаме free float от 38%. Важно е да спомена, че и основните акционери в компанията имат подписан lock-up agreement за 6 месеца, т.е. ние направихме IPO-то с цел да съберем средства, с които да подкрепим още по-бързо развитие през следващите години, а не с цел просто да осигурим изход на някои от ключовите акционери. Защо много пъти ни питат защо IPO, защо сега и така нататък, но всяка компания през развитието си минава през различни фази. Ние също не правим изключение. Преминахме през фазата на героичното развитие в кавички, когато първите години не сме спали дни и нощи, работихме по компютрите, сменяхме се на компютри и така нататък. Всичко става доста хаотично, с много ентусиазъм. През периода, когато започнахме да правим нови компании, раждаха се нови идеи, до периода, който достигнахме днес, когато вече част от бизнесите ни са доста развити, за да продължат своята експанзия на международните пазари и по-нататъчното си развитие се нуждаят от инвестиции. Разбира се, в част от дъщерните компании ние привличаме и инвестиции от частни инвеститори, но борсата за нас е един добър начин да ускорим развитието си и да постигнем следващите цели, които сме си поставили пред Sirma Group.
От самото начало на създаването на компанията ние сме доста диверсифицирани като shareholder структура. Може би сме една от уникалните компании на българския пазар, където обикновено в повечето компании в България има мажоритарен собственик. Ние от дълго време през годините сме били, не е имало никой, който да има мажоритарен или дял, който е повече от 5 или контролиращ дял. Така че нищо ново след IPO-то, ние си оставаме да бъдем все така с разпределена shareholder структура. Важно е да спомена, че около 10,31% в момента са институционални инвеститори в компанията. Още индивидуални инвеститори влязаха в структурата на Sirma Group. Ние благодарим на всички, които купиха акции по време на IPO-то за доверието, което ни оказаха, и ще направим всичко възможно нашите акционери да спечелят наистина от това, че ние се развиваме добре. IPO-то, което се случи, действително стана с известно закъснение от плановете, които имахме. Разбира се, закъснението беше по процедури, които имахме с Българската фондова борса. Така или иначе, важното е, че в края на краищата то се случи. Но докато действително получим разрешение от Комисията за финансов надзор, ние не спряхме да изпълняваме плановете, които си бяхме поставили за тази година, въпреки че разчитахме, че ще съберем финансиране много по-рано. Това, което започнахме да правим още преди да се случи IPO-то, беше, че ние започнахме разширяването си на присъствието ни в Съединените щати. Sirma Solutions започна да увеличава състава на маркетинг офиса си в щатите. Engview Systems откри свой търговски офис също в щатите. Продължихме да работим по продуктите, които инкубираме. Това са LOEX, която е иновативна платформа за loyalty management, продукти като PayMobilio. Продължихме ресърча си в областта на компютърното зрение. Продължихме да развиваме основния продукт на Sirma ITT и специализирахме от платформата, която осигурява семантична интеграция, специализирахме и продукт, който предоставя поддръжка на инженерингова документация. Имаме първи голям клиент в Съединените щати на този продукт. Това е компанията QVI, която е лидер на северноамериканския пазар в областта на видеоизмервателните решения. Продължихме да развиваме основните технологии на OntoText, да усъвършенстваме ключовите продукти на компанията. Тоест, това, че IPO-то се забави, не попрече на плановете, които си бяхме поставили за развитие на компанията. Сравнително скоро се случи IPO-то, но въпреки това сега ние ускорихме скоростта на работа на компанията много. Действително настъпихме педалите и свършихме доста неща от тогава. Продължаваме и финализираме разработката на стратегическия план за развитие на Sirma Group за следващите 3 години.
Организирахме и структурирахме процеси, комитет във връзка с инвестициите, които планираме да извършим и с евентуално компании, които ще придобиваме. Финализирахме стратегията си за инвестиции вътре в компаниите от групата. Идентифицирахме и привлякохме M&A консултанти, които да ни помогнат за инвестициите, които искаме да направим през следващата година. И започнахме вече да разглеждаме първите инвестиционни проекти. През 2016 година инвестиционната стратегия на Sirma ще включва следните основни направления. Ние ще инвестираме в стратегическите бизнес вертикали на холдинга. Ще увеличим капацитета ни за управление на инвестициите в холдинговата компания. Ще увеличаваме нашия маркетингов и производствен капацитет както в България, така и по света. Ще инвестираме в хай-тек проекти, които са макар и малко по-рискови, но имат голям потенциал за реализация и растеж. Нашите инвестиционни цели са да продължим развитието на фокусирана експертиза в стратегическите ни вертикали, да растем да осъществяваме голямо нарастване на приходите и на нетната печалба на консолидирано ниво, да увеличаваме синергията между компаниите на Sirma Group, която и сега съществува. Всъщност цялата група дори в момента е една мозайка от компании, които си взаимодействат, и ние си имаме в нашата структура логическо място на всяка компания в областите, в които сме избрали да се развиваме. И разбира се, ще продължим да създаваме действително технологии с много голям потенциал, за да превръщаме нашите компании и бизнеси в глобални технологични лидери. Вертикалите, в които ние сме избрали да се развиваме, са клауд услуги и технологии, финтек, семантични технологии, Pervasive Analytics и Big Data, софтуер в областта на производството и инженерингов софтуер и софтуер за сервис и фокусирани сервиси, разбира се. Организационният капацитет, това, което ние сме планирали да направим, е, че и вече се е случило всъщност, е, че ние създадохме един комитет за инвестиции за управление на риска. Започнахме работа с консултанти по M&A, които да ни помогнат в таргетите, които ние искаме да инвестираме, и започнахме разработката на процедури и правила, които ще следваме по време на инвестиционния процес. През 2016 също ще увеличаваме своя организационен капацитет.
в областта на... Ще развиваме както маркетинг и селс частта, така и трябва да увеличаваме екипите, които произвеждат софтуер в различните компании. Приоритет на инвестиционните проекти ще бъдат увеличаване наистина на маркетинговия и селс потенциал. Това включва отваряне и изграждане на нови офиси в чужбина, увеличаване на персонала на тези офиси в частта на маркетинг и продажбите и така нататък. Ще разработим структура, която подпомага синергията между маркетинг и селс компаниите на различните участници в групата на северноамериканския пазар. Имаме няколко компании, дъщерни компании на други компании от групата, които са в Съединените щати, и искаме да подобрим синергията между тези компании, т.е. по-голямо взаимодействие, да шерват общи клиенти и така нататък. Ще имаме планове да се огледаме за придобиване на компании, които биха ни дали с капацитет от софтуерни инженери, които биха ни подпомогнали да подсигурим разработката на ключовите продукти на компаниите от групата, както и изпълнението на проектите на сервис компаниите. И ще работим за това да подобрим съществуващите ни тренинг програми и програмите, по които ние обучаваме нашите специалисти и привличаме нови хора към компаниите от групата. През Q3 на 2015 ние увеличихме приходите си в сравнение с същия период през 2014 година. Като ключовите фактори това да се случи са няколко нови големи проекта и нови клиенти по различните компании. Ще спомена само най-основните фактори за увеличението на приходите. Това са няколко големи системно-интеграторски проекта, като за един такъв за голяма българска банка. Друг много голям проект, който изпълнихме в по-голямата си част, е свързан с болницата, която Асарел Медет направиха. Сключихме голям договор и го изпълняваме в момента. Той ще продължи и през следващата година с американска компания, която работи в областта на компютърната сигурност. OnToText изпълни голям договор за Financial Times. Също така това, което направиха, че пуснаха нови версии на GraphDB, спечели компанията награда на Euromoney и така нататък. EngView пък пусна нова версия на основния си продукт Package Designer. Това е версия 6, която се прие много добре от клиентите и по света. Изпълнихме няколко държавни проекта в България, свързани с електронното управление. Изпълнихме няколко проекта, които са свързани с управление на въздушното движение. Сирма Бизнес Консултинг изпълнява и в момента и изпълни доста голяма част от голям FlexCube имплементационен проект за албанска банка.
И както споменах и по-рано, доставихме новият продукт на Sirma ITT, който е за поддръжка на инженерингова документация на един наш голям клиент в Съединените щати. Основните данни по финансите. Това, което се случи за 9-месечието на 2015 година е, че в сравнение с миналия период, когато резултатите на приходите са ни били 19,6 милиона лева, сега са 21,8 милиона, т.е. имаме 11,71% ръст на продажбите. EBITDA на компанията също отбелязва 35,32% ръст. Имаме ръст и на нетната печалба на оперативната печалба, извинявайте. Това са, разбира се, основните данни. Те са публикувани вече, мисля, на сайта ни, където всеки може да ги разгледа. Какви са основните фактори, за да постигнем тези резултати? Имаме 161 нови клиенти между компаниите в групата. Имаме ръст от 23 на 33% и половина на приходите, на повторяемите приходи от клиенти. Най-големите контрибуцията за увеличаването на EBITDA и на нетните приходи са големи проекти, които сме направили в публичния сектор, в финансовите технологии и в healthcare и в областта на здравеопазването. Това, което ни позволи да постигнем по-добри резултати на EBITDA и на печалбата е, че ние имаме много натрупани технологии, които използвахме в проекти, които са се случили тази година, което ни позволява да доставяме много по-бързо и по-евтино за нас големи софтуерни решения. И разбира се, голям принос имат увеличената продажба на лицензи, на GraphDB, на Angular Package Designer, на продуктите на Sirma SG и така нататък. Това, което сме капитализирали като разходи, са работата по нашите продукти, като Loex, GraphDB, Sirma платформа на Sirma ITT и така нататък. Разбира се, вижда се, че са пораснали разходите ни за персонал. Това е свързано с факта, че ние започнахме да привличаме все повече синьор персонал и разбира се, това е свързано и с напрежението на пазара на софтуерни инженери в България, на трудовия пазар. С това аз приключвам това, което исках да ви кажа като резултатите за 9-месечието, какво сме свършили до сега през годината, какво свършихме от приключването на IPO-то до сега. Бих искал да спомена още, че целият екип на Sirma е много силно мотивиран да работи сега. Наистина работим на много бързи обороти, защото първо всички са доста ентусиазирани от успеха на IPO-то и второ тези средства, които ние събрахме благодарение на доверието на инвеститорите, предстои да ги инвестираме
колкото се може по-бързо, но в същото време и много разумно и стратегически добре, за да постигнем големите цели, които сме си поставили за много голям ръст на групата през следващите години. Благодаря ви и сега е момента за въпроси. Има няколко въпроса вече зададени през скайп канала на Сирма. Сега започвам с първия и той е свързан с политиката за капитализиране на разходи. Задаваме въпросите по времето, в което те са били зададени, т.е. first come, first serve. Първият въпрос е каква е политиката за капитализиране на разходите в оперативната дейност и как решавате колко разходи ще се капитализират, как могат да се капитализират те? Аз ще отговоря на този въпрос. Здравейте на всички. Както знаете, Сирма е високотехнологична иновативна компания, която има своя инвестиционна програма, която включва и създаването на собствени продукти, собствени технологии и водещи технологични продукти, световни лидери. Едни от тези продукти са NQ Package Designer Suite, Loyax, Image Recognition, Sirma Insurance Software. Това са световните лидери, всъщност продукти, които са на световно ниво. Тези водещи продукти естествено са били изградени от служителите и разработени от служителите и талантите на Сирма. Всъщност ние не решаваме политика за капитализиране. Ние решаваме нашата инвестиционна политика. На базата на тази инвестиционна политика се формират и разходите за създаването на съответните продукти и технологии и ако те имат качествата на нематериални активи, те стават капитализирани разходи. Така че въпросът с политика на капитализираните разходи не е съвсем точен. Имаме политика на инвестиции. Тогава може би да продължим нататък. Следващия въпрос е дали възнамерявате да смените аудитора на вашите отчети с някой от по-реномираните на пазара от първите 10, например? Това ще предложи на акционерите одитния комитет, който ще се създаде на първото годишно отчетно събрание. Що се отнася до аудитора, който заверява отчетите на Сирма Груп Холдинг, това е господин Бойко Костов, който е достатъчно реномиран, тъй като е директор на Института на дипломираните експерт-счетоводители и това е долу-горе най-високата длъжност на този институт, на ИДЕС. Следващия въпрос е защо според вас само 60% от предложените акции бяха записани при толкова активно рекламирано публично предлагане? Както на всички... Това, което е моето впечатление е, че при среща с потенциалните инвеститори, предимно институционални, разбира се, че имаше наистина много голямо натрупано недоверие към българската фондова борса през годините. Някои от институционалните инвеститори ни казаха, ние за какво да участвахме 2007-2008 година, много компании взеха парите, после не ни обръщаха никакво внимание, излъгаха ни, някои ги откраднаха и така нататък. Това, че ние все пак успяхме да ги убедим с нашите постижения до момента да инвестират и да повярват в нас, за нас е успех. Наистина това, което се срещнах е голямо недоверие. Първо към българската фондова борса, че не е достатъчно ликвидна, че е малка и така нататък. Второ към предишни истории, нали, кой какви пари бил откраднал, как бил направил IPO, събрал парите, купил си еди какво си изчезнал и така нататък. Всъщност ние имахме нелеката цел да ги убедим, че към борсата гледат и нормални компании като нашата с
компании, които наистина искат да съберат пари, да инвестират в развитието си и в същото време са отворени за диалог към всеки един от инвеститорите си. Именно за това правим и този вебинар, за да покажем, че във всеки един момент и сега, и от тук нататък ние ще бъдем максимално открити и отворени към нашите инвеститори. И всъщност действително искаме да направим така, че всеки, който е повярвал и е купил акции от нас, да спечели. Тоест, това, което зависи от нас, ще го направим. Ние ще се развиваме, както сме се развивали до сега и с доста по-малко пари с това, което сме спечели. Сега с тази инвестиция ние смятаме, че ще успеем да се развием и да пораснем много по-бързо. Следващия въпрос е дали имате някакви очаквания за годишните резултати и прогноза за следващата година, която може да споделите с инвеститорите. Малко е рано, за да кажем какви са ни прогнозите за годишните резултати, тъй като имаме и доста задгранични компании. Но в крайна сметка през цялото време ние работихме много и бяхме фокусирани и постигнахме много през тази година. Въпреки сложната геополитическа ситуация, въпреки сложната вътрешно-политическа ситуация, както видяхте, за 9-месечието сме увеличили печалбата от оперативна дейност, тъй като миналата година на всички инвеститори бяха информирани, че имаше една сделка, която реално не участваше в оценките на компанията. И с това говоря в момента само за оперативна печалба с близо 13%, което е един двуцифрен много добър ръст, който сме постигнали. Ние дадохме преди всичко на компанията нова посока и определихме посоката, в която ще се развиваме през следващите години. Ние сме горди от това, което постигнахме до момента, въпреки неблагоприятните истории, повечето от 40 критични горещи точки по целия свят. И смятаме, че постъпихме правилно, когато решихме да не разчитаме на нашите надежди за възстановяване на регионалната и световната икономика, да използваме собствените си силни страни. По този начин ние достигнахме целите, които бяхме определили първоначално за годината и общо взето към момента смятаме, че надвишаваме даже нашите цели за увеличаване на печалбата и увеличаване на приходите. Конкретни резултати не бих могла да кажа, но очакваме консолидирани приходи в зависимост от няколко сделки, които са в движение. В момента между 30 и 32 милиона лева и печалба около между 1 милион и 600 и 2 милиона лева на консолидирано равнище. Постигнахме съществен напредък в укрепването на нашето портфолио и в инвестирането в нови продукти и стратегии и ние считаме, че Сирма е и ще си остане една добра инвестиция. Въпреки това, бихме могли още повече, ако бяхме направили малко по-бързо IPO-то, да постигнем още по-добри резултати, но така или иначе ние инвестирахме през цялата година и общо заето не сме забавили нашата инвестиционна и производствена стратегия. Бихме искали да изразим благодарностите към всичките наши служители, 360 души близо за тяхната дейност, както и към всички инвеститори, които със своите инвестиции ни помагат да реализираме резултатите за тази година и ни помагат да реализираме проектите си и стратегиите си. Надяваме се Сирма в най-скоро време да може да ви зарадва с едни прекрасни резултати. Така или иначе, аз съвсем кратко да отговоря на въпроса. Тази година се борим за двуцифрен ръст в приходите, а следващата за много голям двуцифрен ръст на приходите. Следващия въпрос е, дайте някаква представа как ще се движи възвръщаемостта на капитал. Имате ли някаква цел, която гоните следващите 3 до 5 години? Пред
компаниите в IT индустрията стоят два избора. Това е констатирано и от американската анализаторска компания Strategent. Дали да изберат ръста на маржа на печалбата или ръста на приходите. Не случайно през 2005 година Харвард създадоха един нов метод на оценка на компаниите, който е RVG, относителна стойност на растежа, който е доказано при изследванията, че при 80% от компаниите в софтуерния бранш 1% ръст на приходите спрямо 1% ръст на маржа на печалбата носи 3 пъти увеличение на велюто на компанията. Цялото ръководство на фирма е избрало стратегията на растеж, защото всъщност това отговаря повече на международните, световните стратегии за оценка на компаниите. По този начин ние, увеличавайки ръста на приходите, се надяваме да увеличим велюто на компанията, което ще доведе и до увеличаване интереса на инвеститорите. И аз да допълня, че защо стратегията ни е увеличаване на приходите? Ние всъщност, въпреки че сме една от най-големите софтуерни компании в България, в световен мащаб сме действително много малки. Тези приходи, които имаме, са наистина смешни за една дори средно голяма софтуерна компания по света. Така че целта, която сме си поставили, е действително да стигнем максимално бързо границата от $100 милиона, евро, whatever приходи, защото това е, поне по тия наблюдения, които имам и това, което наистина е на пазара, това е границата, която нататък те разглеждат като сериозен играч на международния пазар. Ние трябва да се съсредоточим да достигнем максимално бързо размера, който действително да ни разглеждат сериозно и да бъдем наистина значима международна IT компания или група. Следващия въпрос е свързан с това, кога очаквате да се видят в отчетите първите резултати от инвестираните от IPO-то пари? Тоест, кога ще се види резултат от парите, които са влезли в компанията? Естествено, първите резултати, това, което тези пари ние ще почнем да харчим реално 2016 година. Тоест, първите резултати, макар и по-малки, сигурно ще се видят още в отчетите за 2016 година, но най-реалистично ще се видят в 2017. Няколко въпроса вече се събраха за дивидендната политика. Прочитам последния. Може ли да разкриете част от... Бихте ли споменали нещо относно дивидендната политика на компанията? Дивидендната политика е обявена в проспекта 20 до 40% от нетната печалба. Следващия въпрос е, възнамерявате ли да предоставяте 3-месечни отчети, каквито са добрите практики? Разбира се, възнамеряваме да представяме 3-месечни отчети и не само това. Ние възнамеряваме за всяко по-голямо събитие в дейността на групата или дъщерните компании да информираме акционерите, като за това ще пускаме информация или в информационния бюлетин, който ще имате удоволствието да видите в началото на следващата година, или в страничката за инвеститорите на сайта на фирмата. Тоест ние ще поддържаме една непрекъсната комуникация с нашите инвеститори, защото считаме, че прозрачността и съвместното вървене в една посока е нещо много важно за успеха на една компания. Добре, следващия въпрос е, може ли да разкриете част от стратегията си за експанзия в САЩ? Споменах вече някои от ключовите моменти. Това, което правим за различните компании. Първо, ние имаме няколко офиса в Съединените щати. Офиси имат Ontotext, Sirma Solutions и сега Engvio.
Това, което ще правим е сравнително различно за различните компании, но и в трите ни офиса предстои да се отвори и офис на Sirma ITT в Съединените щати. Акцента ще бъде да се наемат маркетинг и селс хора. В Sirma Solutions плановете са ни да наемем и сеньорен технически персонал, който да ни позволи да изпълняваме по-големи и по-скъпи проекти в Съединените щати, защото трудно се правят големи проекти, когато проект менеджерите сти в България. Това, което още споменах е, че обмисляме възможността за създаване на център за бизнес развитие в Съединените щати, който да направи възможна и по-добра синергията между различните ни офиси и бизнеси там. Може би още два въпроса, тъй като времето напредна. Следващия въпрос е: възнамерявате ли да предоставяте на инвеститорите прогнози и ако да, на каква база? Прогнози за резултатите си, нали бихте да давали? Ние сме създали, вече съвет на директорите е създал комитет по рисковете и инвестициите, който ще бъде основният съветник на съвета на директорите по съставянето на прогнозите за развитие на компанията. Естествено, че ние трябва да правиме прогнози, за да можем да следваме нашите цели. Ще ги представиме на инвеститорите в момента, в който те се приемат от съвет на директорите, тъй като те ще са и база за оценка на работата на съвета на директорите от акционерите. За конкретен срок в момента не мога да се ангажирам, тъй като ние създаваме нови процедури, за да можем да направим едно модерно и достатъчно стабилно управление на ресурсите на компанията, така че надявам се до края на февруари да мога да ви дам някакви по-точни данни. Февруари. Следващия въпрос е: кои са основните 3 направления или продукти, които ще са водещи за вас през 2016 година? Първо има малко разлика, продукти или направления. Основните направления, в които групата работи, аз вече ги споменах. Като съществуващи продукти, които имаме в компании в групата, разбира се, ние ще продължим да развиваме основния продукт на OntoText, GraphDB, да го правим все по-добър и да го позиционираме все по-силно и по-добре на северноамериканския пазар, където в момента ни е фокуса. Ще продължим да развиваме основния продукт на Sirma ITT. Една от компаниите, т.е. бизнесите, които до момента ние инкубирахме в рамките на Sirma Solutions, LOEX, за който също споменах, планираме да отделим като отделна компания и да го финансираме през 2016 година. Това е много интересен продукт, наистина има много голямо търсене, виждаме, че има на международния пазар за такъв тип системи. Вече в началото, макар и трудно, вече започнахме да успяваме да продаваме продукта. Интересното е, че го продаваме много по-успешно в чужбина, отколкото в България. Разбира се, Engview също ще продължат да развиват техните основни продукти. Компанията има планове и за много иновативно бизнес решение в тяхната област, което все още няма да дисклозвам, но действително е много интересен технологичен проект. Така че всяка от компаниите ни ще продължи да развива основните продукти, които така или иначе има в момента.
всички се оглеждат, разбира се, от компаниите и това е част от културата на Сирма за нови идеи. Всъщност, ние през цялото това време сме търсили и сме намирали добрите идеи, сме се опитвали да ги правим в успешни бизнеси и това ще продължим да правим. И може би последен въпрос и да благодарим на всички. Какъв е процентът на приходите, които зависят от един клиент на консолидирана база? 3,81%. 3,81%. Аз благодаря за отделеното време на всички и най-вече на още веднъж да поздравя Sirma Group Holding, че отделиха това време и решиха да стартират тази иновативна комуникация със своите инвеститори. Сигурна съм, че те ще продължат да го правят и ще наложат тази практика като традиция на нашия пазар. И аз благодаря за вниманието. Приятна вечер и весели празници от мен. Весели празници от мен.